сме в Центъра за съвременно изкуство и библиотека, чиято основна идея и създаването на този проект е да обедини хората, да намерят едно място, в което да споделят своите мигове, свободата, четенето, културата, изкуството, театъра. Вълшебството и притегателната сила на това място е едно от водещите през последните 3 години, в които ние го обитаваме. Преди да се реализира тази сграда, тук в града ни книгите бяха на различни места и всъщност, когато я изградихме, целият фонд книжен на библиотеката се събра на едно място. На това място беше една много стара сграда, строена в миналия век, и ние решихме да преобразим това пространство, като изградихме това, което виждате в момента. Всъщност в общността в Бургас и обществеността харесва сградата, тя се вписва добре в средата, имаме много позитивни реакции и посещенията на младите хора се засилват все повече и повече. В същото време съчетанието на Център на съвременно изкуство и библиотека пък даде възможност тук да се организират много и различни събития, които да бъдат притегателен център за хора от различни възрасти, от деца до хора в пенсионна възраст. И самата статистика показва невероятното количество от хора, които идват, събират се. Поради тази причина ние сме и денонощни и сме отворени към всеки един, който прекрачи границите на библиотеката, защото няма граници.